Битие, глава 7. Тогава Господ рече на Ноя: влез ти и целият ти дом в ковчега, защото в това поколение теб видях праведен пред мен. Вземи си по 7 от всички чисти животни, мъжки и женските им, а от нечистите животни по 2, мъжки и женските им. Също и от въздушните птици по 7, мъжки и женски, за да опазиш от тях разплод по лицето на цялата земя. Защото още 7 дни и аз ще направя да вали дъжд по земята 40 дни и 40 нощи. И ще изтреби от лицето на земята всичко живо, що съм направил. И Ной извърши всичко, според както му заповяда Господ. А Ной беше на 600 години, когато стана на земята потопът от водата. И поради водите на потопа влязоха в ковчега Ной, синовете му, жена му и снахите му с него, от чистите животни и от нечистите животни, от птиците и от всичко, което пълзи по земята. Влязоха в ковчега 2 по 2 при Ноя, мъжки и женски, според както заповяда Бог на Ноя. И след 7-я ден водите на потопа заляха земята. В 600-та година на Ноевия живот, във 2-я месец на 17-тия ден от месеца, в същия ден всичките извори на голямата бездна се разпукнаха и небесните отвори се разкриха. И дъждът валя на земята 40 дни и 40 нощи. В този същи ден влязоха в ковчега Ной и синовете Ноеви, Сим, Хам и Яфет, и Ноевата жена и с тях 3 му снахи. Те и всичките животни според вида си, всичкият добитък според вида си и всичките влечуги, които пълзят по земята според вида си, и всичките птици според вида си, всяко пернато от всякакъв вид, 2 по 2 от всяка твар, която има в себе си жизнено дихание, влязоха в ковчега при Ноя. И които влязоха, мъжки и женски от всяка твар влязаха, според както Бог му бе заповядал. И Господ го затвори вътре. 40 дни трая потопът на земята и водите придойдоха да подеха ковчега, и той се издигна над земята. Водите се усилваха и приждаха много на земята. Така ковчегът се носеше по повърхността на водите. Водите се усилваха твърде много на земята, така, щото се покриха всичките високи планини, намиращи се по цялото небе. 15 лакти по-горе от тях се издигнаха водите, та планините се покриха. И всяка твар, която се движеше по земята, умря. Птици, добитък, зверове, всички животни, които пълзят по земята, и всеки човек. От всичко, що беше на сушата, всичко, което имаше в ноздрите си жизнено дихание, измря. Всичко живо, що се намираше по лицето на земята, се изтреби. Човеци, добитък, животни и небесни птици изтребиха се от земята. Останаха само Ной и ония, които бяха с него в ковчега, а водите се застояха по земята 150 дни.